първи матч, първи успех. Как видя матча? Много добре играхме според мен. Много възможности изпуснахме. Интересен матч беше. Това, че започнахте с две служебни загуби поради лоша организация, ще ви повлия ли да станете първи или? Определено ще повлияем, надявам се да се справим. Все пак имате да играете с всички отбори още поведнъж, те, които са били служебно. Ще се справим максимално добре с тях, надявам се. Това ли се селите пред отбора? Да. Първото място. Слизани от групите. Все пак, успяхте ли да разузнаете и останалите училища, с които играете? Да, до някаква степен. Кой ще ви е основният конкурент според вас? ОМГ. ОМГ. Добре. Твоите лични цели какви са в отбора? Спечелване на турнир. Само това? Само това. Да пожелаш нещо на съотборниците си? Много победи. Много победи. А на конкурентите? Много загуби. Това, което ви липсваше днес, може би беше подкрепа от фенове. Ще успеете ли да докарате ваши съученици в следващия мач, които да ви подкрепат? Ами, определено. Призовете ги сега тук от камерата на Градска футболна лига. Следващия път на подкрепите на мач. До цялото на тъга. Благодаря и успех ви желая.